Вие гледате една продукция на студио Чими Китайца. Приятно гледане! Hey! Say! Amsterdam, dam, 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 dam. Точно dam, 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 dam. Amsterdam, dam, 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 dam. Много си богат и много си горав. Точно dam, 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 dam. На кръговото влизам с връзната си сам. Командвам само всичките ги бия. Още една раз. Раз. И така, още една пара. Само за Емо. Айде скачате ги отгоре. Айде, всички Приятелите, елате малко по-на сам шампиони. Шоу, шоу, шоу. Ела догоре, шоу. Още една пара кратко. Диамантите ги копал с стопата, а тревата я боли в глазата. Ритъма ме кара да ви размия. Добре дошли на моя бал, аз съм най-красивия. Аз и ти сме number one. Те шапани в Амстердам. Прави по милион на година. И слизам с Ламборджини, се прибирам с лимузина. Амстердам, дам, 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 дам. Точно там, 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 там. Амстердам, дам, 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 дам. Много си богат и много си горав. И точно там, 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 там. На кръговото влизам с връзната стам. Командвам само аз. Всичките ги бия. Още една раз. Още от мъжата само за Ева Манекена и за родителите от най-готиния шеф и най-готиния ресторант. Айде! Айде! И полудявам и не знам какво ми става. Главата ми едно и също се повтаря. Всичката от нощи не мога да събравя. Пак с тебе дома шумихме дивана. И полудявам и не знам какво ми става. Главата ми едно и също се повтаря. Всичката от нощи не мога да събравя. Пак с тебе дома шумихме. И пълна туте си умделино. И на чанма лена мобило. Пълна туте си умделино. Vilaĝan Chaie Leonard Movilo Mala tutte si omdelilo Vilaĝan Leonard Movilo Mala tutte si omdelilo Vilaĝan Chaie Leonard Movilo. Айде, шампионите, добре дошли! Айде всички горе сега младежите, ние слизаме. Поздраво звучи само и само с 50 точки. От Шампионска лига. Това са шампионите на Шампионска лига, манекените. От Диско поздрави специално с 50 точки. Спортно елегантен всяката прическа. Никой да не пита какво прави къщеска с Анджелина Джоли. Къде сме били, свободи шугяваме на Каягири. Спортно елегантен всяката прическа. Никой да не пита какво прави къщеска с Анджелина Джоли. Къде сме били, свободи шугяваме на Каягири. Тариката е паралия, без дубликат. Баш ме наклия, носи сърце, гърдите голямо. Отбягата за манекените на Шампионска лига. И от Батломийско също за шампионите. Баш ме наклия, носи сърце, гърдите голямо. Кара Мерцедес за свободна мамо. Yes. Всяката прическа. Никой да не пита какво прави къщеска с Анджелина Джоли. Къде сме били, 100 пъти шегяваме на Каягири. Спортно елегантен всяката прическа. Никой да не пита какво прави къщеска с Анджелина Джоли. Къде сме били, 100 пъти шегяваме
Поздрав специално от чичето Асен за емовците, за шампионите. Чоктариката е паралия, без дуплика, баш ме тия, носи сърце, гърдите голямо, само за емовците оригинално. Чоктариката е паралия, без дуплика, баш ме носи сърце, гърдите голямо, караме се не за стомо на мамо. И сега, соло бармани, оттам продължаваме. Пожелание чека победа оригинално за най-красивите, за емовците, за шампионите. Айде чека победа! Шоу! Айде, още на пара само за емо! Соло от нашето за емовците и за всички младежи. Победа! И сега соло бармани пристигат още много пари от шефа. Тя чека на Азис. Оригинално пожелание само за най-готините, за емовците. Тя чека на Азис. Може ли малко да бибилкаш на кларината? Айде! Поздрав специално от най-добрия дядо, още една пара за най-красивите, за емовците и още една пара батови само за най-готиния абитурент, за емовците, за шампионите. Соло бармани от батко ми Асенчо, още една пара само за емовците, за най-мощните момчета специално. Йосемо!
още една голяма пара само за най-готините манекени. За емоциите. Растига. Още. Айде, моето момче. Гърсай! От натката отвърша още парички. Само за принцовете. Само дървани, още една пара специално. За емоциите, за най-готините. Айде, шампиони! А сега този манекен, как се казва? Да знаеме. Само за Забрян, за шампиона. Айде, Забрян и за емоциите. За емоциите и за Забрян, още една пара. Айде, шампионите. Соу, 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 соу. Браво, Забряне! Айде, Забряне! Айде, Забряне! Покажи! Дай! Айде, Яша! Шау! И така, от мамата от Гина. За манекените специално и за дъщерите казвам специално, най-вече за емоциите и за Забрян специално. Хайде! Yes! Шау! Ва! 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 И също така от диско само за принцовете, специално за родителите. Обърнете се малко.